Благословен ден от Господа на всички вас, брати и сестри в Господа. Господ Бог да ви благославя вас и вашите домове. Тази вечер имам честа и привилегията да бъда в компанията на един много благословен човек. Човек, който познавам от толкова много години. Бил съм буквално много малък в сравнение с това, което съм сега. И наистина тази вечер вярвам, че свидетелствата на моя брат ще направят нещо добро за някой от вас. Всичко това, което правим е с една единствена цел. Да подпомогнем на хората да достигнат до добрината на Бог. Чрез свидетелства, преживявания, които могат да помогнат на хора, които в момента преживяват същите неща. Това не се прави за слава, това не се прави за известност, нямаме монетизиране на нашите клипове, а го правим за слава на Господа и да подпомогнем на много повече хора да стигнат до добрината на Бог. И както винаги правиме, нашия гост ще стартира с молитва и след това се впускаме в голямия басейн. Господи, че святи Боже, благодаря Ти, че днес съм се събудил жив и здрав. Благодаря Ти, Господи, за семейството ми, че и днес си го пазил. Благодаря Ти, Господи, че има такива братия, които правят неща, които хората да знаят и да разберат Твоята добрина, Господи. Защото наистина Ти си нашият Господ Исус Христос, който върши добро. И Твоята жертва не е на празно, Господи. Аз знам и вярвам, че ще продължаваш да правиш добрина на моите брати и сестри в живота. Благословен да си, Господи, че святи Божий. Благословен да е името Ти, святи Татко, защото наистина Ти си нашият Господ Исус Христос. Защото Твоето име е любов. А тази добрина, която правиш, Господи, на всички, е безкрайна. Затова Ти благодаря за всичко, Господи, което правиш за мен и за моите братя. Благодаря Ти за моето семейство, Боже мое. Благодаря Ти за моя брат Божидар, който днес ще говорим с него за Твоята добрина, Господи, която правиш за мен и за моето семейство. Благодаря Ти, святи Татко. Благословен да си, Боже мой. Амин. Амин. Започваме. Първият въпрос, който винаги задавам на моите гости е: кога беше първата ти среща с Бог? Имаш предвид на колко години? Да, къде? Бях на 10 години. Нашите са повярвали 1991 година. 1991 година. Те са повярвали в домашна група и на църква са ходили при пастор Христо Чакалов. Мисля, че ти е непознат този пастор. Знам го, да. Там нашите посещаваха църква, отиваха и един ден, когато имаше домашна група, понеже там, където нашите се събираха с групата, и точно там аз срещах Господ, тогава ме изпълни със Святия Дух. Аз бях само на 9 или 10 години. 10 години е било, 91 година. И до сега, слава на Бога, не спира Господ да е в живота ми. Какво взе от тази първа среща? Буквално аз съм бил дете, не помня почти нищо, но това, което съм взех, твърд човек, който обича Господ и обича да служи на Господ. Алелуя. Питам тези неща, защото обикновено много хора казват ми, първата ми среща беше с много тръпки. Да, много наистина. разтрепервания. Аз бях дете, естествено, защото тогава беше, както каза всички, написано беше, срещата с Господ, естествено. Няма как да го опишеш. Няма такъв човек, който да каже точно какво е преживял. Но казвам, аз бях на 10 годишна възраст, когато това нещо се случи, тази добрина на Бог в животът ми. Това е най-доброто, което ми се е случило до сега в живота, да срещна Бог. И благодаря на Бога, домашна група с нашите, която баща ми водише и така. А след това, по време на твоя живот, някакво лично преживяване с Господа? Естествено, че имах аз на младежки събирания доста неща съм преживял. Имаше с моите приятели, връстници, които заедно сме били
в църквата младежи, няма да го забравям, отидохме на евангелизация в Стара Загора с моите братчета, с Бонио и с Ангел Тошев. Буквално ние сме били деца. И когато отидохме там, в Стара Загора, имаше евангелизация. И когато хвалихме Господа, защото аз тогава бях в хвалението и все още съм в хвалението, и нашето братче Ангел Тошев, когато почна да пее една песен на Ангел Стоянов, Ангелчо, на Методи брат му, "О свято грешим". Да. Буквално, човек, казвам ти го, дъжд. Ама сено някакъв ураган, човек, разбираш. Викам, какво стана сега? Докато пеше момчето, слава на Бога, разбираш ли? А ние бяхме деца и ние не знаехме точно какво се случва. На стечение на времето разбрахме, че това беше силата на Господ, защото явно в младежта си, в силата си толкова много искахме това. В песните, като ги пеехме, и то наистина почна да вали, ама тикам да вали. И когато спре дъждът, в смисъл спре песента, свърши и дъждът спря. Интересното беше, след като и други хора са се качили там да хвалят Господа, и те поне много се харесали тази песен, но в Метна, когато валеше дъжд, то беше слънчево време. Знаеш, когато подготвяш, примерно, някаква евангелизация, гледаш прогнозата да е слънчево, да е хубаво. Такъв поред и когато след като всички вече се наредиха да пеят другите хваления, и те пак искаха ние да се качеме, софиянците, когато момчето почна да пее "Свято грешим", не заваля. Всички почнаха да гледат, да не вземе да завали пак. И това беше едно от така нещата, които доста така съм се замислил. Викам една дума, защото в изповедта на Господ, като имаш изповед, силата на изповедта е много важна по принцип, Така. И хвалението трябва да е много чисто пред Господа. За да може да се получи това, което изисквате. Естествено. И много е важно на една песен текста да е хубав. Тоест да няма отчаиващо нещо, което хората да като пеят и те да се депресират. Но това е вече друга тема. Така. Един въпрос, който много исках да ти задам, още в момента, в който така се разбрахме, че ще бъдем заедно. Лесно ли е, няма да казвам лесно ли беше, а ще кажа лесно ли е да живееш с фамилията Кунчев? Виж са, той е лесно да живееш с родители. Но с фамилия Кунчеви, специално с баща ми се живее трудно, когато не си там, където той иска да си. Сещам се, бях пак тинейджър. И той вика, аре всички ставите, той когато трябваше да се хуе на църква, сериозен човек, разбираш. Сутрин рано, ставайте бързо всички, аре да закусваме и да ходим на църква. В Люлин, Христо Чакалов. Аз викам, аз няма да ходя. Как няма да ходиш? Ще ходиш с нас на църква. Той много държеше всички да бъдем. Сериозен човек. До сега е такъв. Аз викам, аз няма да ходя. Как няма да ходиш? Ще дойдеш. Викам, не искам да ходя. Добре. Не знам какво стана. Нещо се замотах аз и то ме заключва. Що няма да идваш, вика, на църква? Ще седиш вкъщи заключен. Аз планове вече, приятели, трябва да хода ергенски работи, разбираш, и как, викам, така, че ме заключва. Аз вече буквално казвам ти го, няма да го забравям, все още, ако някой държи, на вратата при нас с отверка, гледам да ръчнем, да щупим бравата, да излезем. Не става, бе, човек. Та с фамилия Кунчеви точно, с баща ми малко трудно,
сериозно човек за Господа. Трудно се живее, когато този човек знае от Словото и знае къде си сгафил или къде не трябва да сгафиш. Той държи и все още държеше да сме ние и тримата братия в Господа. Казвам, в смисъл, задах този въпрос, защото винаги с моята майка, в смисъл, когато бяхме по-малки с сестра ми, тя винаги даваше пример с вашите родители и с вас. И вие сте пример за моята майка. Тя казва, ето виж, семейството на пасторица. Там с децата си. Къде ти отидохме? Не само на нас, и на другите. И мисълта ми за този въпрос беше, защото, нали, имам чести и привилегия да бъда пасторски син. И не е лесно да живеем под окото на хората. Да. Винаги има критики, врачето ми. То проблемът може би знаеш и къде е. Защото хората гледат на пасторите като божества, а те са служители на Бога. Разбирането им е погрешно, защото едва ли не пасторът няма право. Той е Бог, пастор е Бог, но не е така. Той е човек, който е потребен от Бога. И да, трудно е, защото аз като съм бил ергенин и когато нещо, нали, с моите приятели правя, аре бе, вика, ти нали си вярваш, нали си набожен, не трябва да правиш това. Просто, нали, винаги вмъкваха, когато можеха да вмъкваха го това нещо и някой път така, нали, викам, Господи, защо? Добре, всичко му ми казва, защо мешат теб в цялата работа, разбираш? Да, наистина, гледате доста сериозно. Русското общество е такова. Да, те не гледат, те гледат на пасторите или да кажем на християните като божества, а ние сме просто хора, които обичаме Бог и следваме Бог. Свидетелство. Дали имам свидетелство? Да, с теб и твоя дом. С мен и моят дом. Виж, не бих казал свидетелство, само да вметна нещо, че баща ми, брат ми, другия ми брат и аз, нали, цялото семейство, Кунчеви, както си казал, всички сме влезли в църквата по любов. Няма нещо, което, нали, сега тук болници, операции, тежки случаи, не. Слава на Бога, аз казвам. Нито едно нещо, което е лошо, да ни накара да следваме Бог. Просто нашите са си решили да следват Господа. Като свидетелство, може би искаш да кажеш добрината на Бог, защото все пак така се казва страницата ти. Доста добрини. Всеки ден виждаме добрината на Бог. Аз, дето се вика и да кажа нещо, няма как да му се отблагодаря на Бог за добрината. Даже днес с теб сега, че седим и говориме, пак е една добрина към мен, към теб и към всички нас. Какво нещо ще кажа? Ами, бяхме млади с моята съпруга. Работех строителна работа, строиш и един ден, така, нали, прибрах се. Беше сряда, може би да ти кажа, или четвъртък, ще ти излъжа. А там по фирмите се плащат всеки петък. И аз се прибирам сряда, ли беше четвъртък да вечеряме. И моята сложена там, каквото имаше там да се яде. И вика, хубаво, сега нещо морошено, такова нещо, не е кеф, разбираш. Вика, хубаво сега, ще вече, викам, айде, няма ли да седнеш да вечеряме? Какво да ям? То вика, хубаво сега ще седнем да ядем, ама вика, утре какво ще правим? И аз просто знаеш ли какво? Замълчех, продължих да ям. И тя пак си бърбори, нали? Нормално, жените знаят, притесняваш се, жените винаги искат преди времето си да има там нещо да са си спокойни, разбираш ли? И аз викам, слушай, остави всичко в ръката на Бог. Бог ще промисли. Погледнаме така нещо неуверено, разбираш? Аз и продължих да си ям.
И след около... Колко трябва един човек да яде? 10 минути, нали? Горе. Толкова Господ не се забави. Ще ти кажа, що? Чука се на вратата и аз викам, чука се на вратата, викам, Румка, отива да видиш кой чука. И тя идва. Ето са, тия, що дойдоха сега? Пак ли ще ходиш някъде по евангелизации сега? Пак ли да ходиш да свириш там, да пееш, да правиш? Викам, що спокойно, чакай да видим кой е. Нали? Чакате пред вратата. И аз отивам, гледам едни двама братия. Викам, здравей, Трайчо, викам, здравейте, викам, влезете вътре, викам, да ми вземем по едно кафенце, нещо. Не, бързаме, вика, че ние от средата на служението направо дойдохме тук и се връщаме. Викам, да стана ли нещо, момчето? Ами не. Единият от фарителите, той свири момчето и вика, видяхте, вика, лицето. Пасторът като каза, вика, нека да се помолиме, Бог да благослови служението, той да ръководи служението. Първата молитва и виждам твоето лице един път, два път, три пъти. Викам, Господи, сигурно моето братче, вика, има нужда, аз ще хора, те имат своята църква. При баща му ще ходя да го видя, да го чуя. Той пак продължава да гледа физиономията ми, лицето ми. Чуваш ли какво ти казва, вика, твоят Господ Исус Христос. Сега отиди. Пуска инструмента, момчето, как е на това на... По време на хваление, да? Да, пуска и става. И вика, братчето ми, ела, вика, да ме караш, че трябва да ходим, вика, до брат Трайчо. Добре, и те идват. И момчета викат, няма как, вика, да останем. И ми подава пари, аз викам, чакай, ще ми дадеш, защото не знаеш, хората сме малко по-така надменни. Викам, как ще ми дадат това пари? Вика, обичаш ли Бог? Викам, естествено, че го обичам. Нека тогава позволи ми, вика, да свършиме Божията воля. Това, което Господ ми каза, аз ще го направя. Вземи тези пари. И аз ги взимам парите, но не виждам колко са, разбираш, човек. Отиваме, вика, на църква, ние, бъди благословен. Щом, вика, Бог е казал, аз ще ти дам и ще благословя. Викам, Бог да те благослови, брат ми, амин. Момчета се отидоха и аз влязох да видя, нали, моята съпруга къде. Викам, какво става? Тя, какво сега, пак ли ще заминаваш? Викам, не, няма да заминавам. Викам, и хвърлям парите. Но те беха достатъчно да си напазарувам за цяла седмица да ми останат. Разбираш ли? И аз викам, ето, викам, Господ не се забави, Руми. Господ е дал това точно на време. Той, когато го дава, не го дава нито по-късно, нито по-рано. Той го дава на време това, което искаш. Естествено, тя така реагира емоционално, защото знаеш, жените са си емоционални. Да ти кажа, винаги, когато нещо искаме да направим, и тя вика, да, кажи ти, защото Бог те слуша, вика. Ти имаш повече вяра от мене. Щом казваш ти, че ще стане, значи ще стане. Да, доста добрини Бог е направил, но това в момента... Една от тях. Една от тях, да. Извода, който мога да си изкараме от тази твоя история е, че как ти вчера каза пастор Радослав, Бог да те благословя, пасторе. Бъди благословен, братчето ми. Вчера каза нещо, което остана в ушите ми. Не ходи по Господа заради благословението. Точно така. Ходи по Господа с любов и благословението ще ходи по теб. Естествено, амин. Изводът от всичко това нещо е, че каквото и да се случва, както каза, ако не ме бърка паметта Матей, не мисли за утрешния ден. Защото Бог вече е премислил. Да. Аз същото казвам и така се старая да казвам на съпругата ми, както ти казваш много пъти, тя е доста притеснена, доста. Аз казвам спокойно, Господ ще промисли, тя с това твоето спокойно. Но винаги се опитвам да дам това нещо. Да, ние също имаме една точка в нас, която се притеснява, може би, в която така мислиме за нещата, но всичко трябва да преоставяме в Божията ръка. Било то за добро, за лошо, Бог е промислил за всичко.
така. Добре. Бях много малък. Ще ти разкажа една история, която си свързани и ти и аз. Бях много малък и в квартал Факултета сега има доста не така хубави построени къщи, но едно време имаше една голяма зелена поляна. И от къщата, ако не ме лъжи паметта на брат Боце, който си отмина този свят, се чува, че пее гласът на брат Мечо. И аз, като малък, едва ли не, той беше както може би сега за малките деца в Господа са Асен, Сашо, Лъчо. Да. И аз късно баща ми, Мечо пее там, аре, ти ме водиш на хубаво. Отивам и виждам един човек седи за тиониката, друг. И си казвам, викам, копира Мечо. Но какъв искам да ми бъде въпросът с тази история? Сблъсквал ли си с такива хора, които са ти казали, че копираш чужо помазание? Да, казали са ми го, Как го преодоля? Отначало, когато, понеже аз много харесвам хвалението на брат Мечо, и така не повече, 90% от песните му ги практикувах в църквата, в служението, в което служиме с брат ми и с баща ми. Понеже то не можеш да слушаш един и същи глас и то след време просто той ти идва, разбираш ли. Но аз не бих казал, че като брат Мечо, просто ми харесва, ние сме приятели с него, братя, много пъти сме имали среща с него, в нашата църква идвал. Но отначало ми харесваше, така интересно и беше, но с последствие почнаха да не ми харесва това нещо. И даже имах една такава молитва. Викам, Господи, викам да ме благословиш, да пея или по-хубаво от Мечо, или по-грозно от него. Но не като него, Господи. Защото наистина много пъти, защото като ми беше с течение на времето, разбрах, че това е грешно. Да бъдеш копия на някой. Може би това е една от причините пък и да не изкарвам песни и албум. Защото като изкарах песента, тя е известна в YouTube пространството или в интернет пространството. Ангелите пеят. Ако си я чул. Да, знам. И пускам нещо в YouTube и ангелите пеят. И нещо излезна песен. Аз слушам, че аз пея, но са сложили снимката на брат Мечо и хората мислят, че пее брат Мечо. И ми стана едно грозно. Викам, Господи, това да бъда копия. Абсолютно, разбираш. И все още много хора, даже едни от приятелите ми от църквата, така се базикаха от начало с мен. Мечо. И с течение на времето разбрах, че това е грешно, защото не можеш да бъдеш копия. Бог те е създал оригинал и трябва да бъдеш оригинал, не да бъдеш копия. Но слава на Бога, поне това, което прави нашия брат Мечо, има плод. Хората се покаяват, аз съм бил с него по евангелизация, заедно, рамо до рамо сме свирили, хвалихме Господа. Гледам хората от неговото хваление, какво се случва. Падат пияни хора, седат и почват да реват и да приемат Исус Христос за личен спасител. Това съм бил и аз свидетел, една от многото евангелизации, които бяха проведени тук. Аз също имам моите лични истории с брат Мечо. Той сигурно ги е забравил, брата. Но бях едва на 7 годинки и се провеждаше тогава един музикален фестивал на циганската евангелска музика в село Дупница. Дамянец, извинявам се. Дамянец. Да. И там няма да забравя, винаги с моят футболен екип, аз съм застанал и държа тетрадката на брат Мечо и той пее. Това беше така въпрос, който си зададоха, защото много пъти хората не умеят да видят това как ти служиш на Господа, а започват да казват, че ти копираш някой друг. Не виждат доброто в теб. Наскоро и предната седмица с пастор Ради така говорихме за това как хората му казват, че той копира един друг проповедник, който е доста помазан и благословен от Господа. И
наистина в крайна сметка виждаме, че аз също съм се сблъскал с това. Млад съм, но се сблъскал с това, защото очите на хората не могат да скрият нищо. Ако устата не казва нещо, то окото не може. Дори да само да гледа, то говори много повече от устата. Добре, говорихме си за това, за какво е да бъдеш от фамилия Кунчеви. Да. Едно свидетелство от теб, което Господ Бог снабди за теб и твоя дом. Как се доближихте до Господа като цяло, с цялото семейство, не заради нуждата, а по любов, което е много по-голямо благословение. Нали, благословявам онези, които са се доближили до Господа заради нуждата си. И също така да живееш под наслова, че ти си копия на някой друг. Говорихме за тези неща. Искам да те попитам, в днешно време, как преминава служението ти пред Господа, къде служиш и какво се случва? Ами, аз служа в момента с Радослав Петров и Гошо Борисов, чудесни братя, прекрасни хора за Господа, страхотни, потребени от Бога. Между другото, Радослав Петров излиза от тази църква, която сме били с баща ми и брат ми. Гошо Борисов също. В хвалението е Стефан Методиев, той също. Него също съм го научил основите на музиката, така да го кажем. Радослав Петров, аз виждах в него страхотен потенциал, още като беше много малък, като посещаваше при нас църквата и наистина виждам резултата. Аз много съм се борил за тези момчета, които са в момента. Ядрото на църквата, те са лични мои братя, които, нали, така да не прозвучи така, но те са мое дело, разбираш. И аз виждах, че те могат. Тоест, дадено им е да са там, разбираш. Защото не всеки може да застане там. За Радослав Петров, църква Благодат, благодаря на Бога. Тази църква, аз отивам там и се чувствам добре човек. Наистина там помазанието на Господа страхотно се движи, разбираш ли? Защото те са големи сърце имат тези братя, като Гошо Борисов и като Радослав Петров. Също другите, цялото ядро на църквата са страхотни хора, като Гого, като Стефан Методиев, като Коцето или Кочо, Найден, Биси, да, всичките страхотни хора са, страхотен екип, Господ оформя, благодаря на Бога за тях. И много хубави хора просто държат на мене, разбираш, виждам уважението, респекта и това мене ме радва, разбираш. Супер, мен много ми харесва там. Вчера имаше един, така да кажем, култов момент. Да. По време на служението, пастор Ради се моли за теб. Да. Зад него е застанал внукът ти, дигнал ръце и моли се за своя дядо. Виждаш ли приносът си върху твоето домочадие? Не те разбрах. Виждаш ли принос от цялото служение през целия си живот върху твоето домочадие? Естествено, само да кажа, внука ми е трето поколение християни. Баща ми, аз, синът ми и внука ми. Благодаря на Бога за това. Наистина, виж са, много е важно, когато децата са малки, специално говорим за внука ми, нали, са в момента. Той обича такава музика да слуша, която даже на възрастни хора няма да им се хареса. Разбираш? Ама той тича, ама той такова едно играе на това дете. Нали, ние с баба му така му се караме да не го прави и да не слуша такава музика. И когато направихме с Радослав Петров, тя е молитва, не е песен, молитва и я качихме в YouTube. И тогава, когато пусках, нали, да слушаме как стана нещата, от тогава това дете слуша пастор Радослав Петров, как казва огън, нали, се моли. И той тогава, значи, виж какво нещо е да на време да дадеш нещо на тези деца или на семейството. От тогава това дете почина да слуша и когато, защото
Дали аз като правя някоя музика за молитва, качвам в YouTube и той като държи телефона казва Дедо Трайчо и му излизат, разбираш. И слуша, ама едно такова игране. И много е важно основата наистина на едно дете, как ще му поднесеш. За синът ми, какво ще кажа, и за дъщеря ми. Те си израснали в църквата. Те си израснали в църквата и няма как да избягат от там, от служение, от да живеят за Бога, разбираш. То е вродено, те са заячени от християни, разбираш, което е доста сериозно. Само ще ти кажа, ще ти вметна как станахме християни семейство, кумче. Значи баба ми, тя е, така да кажем в добрия смисъл, виновна да бъдем християни и да сме в момента нещо. Слава на Бога за тази жена, да, тя си отмина от този свят, ама мога да ти кажа, ти я познаваш, предполагам. Нямам помня за бабата. Да, на майка ми. Нямам помня. Да, добре. Емилия се казва. Тази жена повярва още през комунистическо време, когато имаше гонение и тя разбраше, че тя се събираше с братята и сестрите, с Павел Игнатов и църква, нали, Българска Божия църква, по мазета и къде ли не, и служиха така на Господа. Обаче, когато дойде времето, майка ми после повярва, тогава баща ми повярва в негово едно отиване в църквата, в Българска Божия църква Павел Игнатов. И от 1991 година до сега, слава на Бога, нашите са в служба, живеят за Господа и обичат Господа. Цялото семейство на баща ми, цялото семейство моето и на братята ми цялото семейство. Това е много важно, защото преди малко вметнах, че баща ми, като не исках да ходя на църква, той ме заключваше и заключваше апартаменти, вика, тогава няма да ходиш никъде. Много е важно да дадеш здравата основа на едно дете. Той ще дойде времето, когато на него ще му се иска да пробва от забраненото. Естествено, той ще види, че след време е грешно това. И той ще бъде там, точно където му е мястото. Също баба ми, Емилия, покрай нея, нейните деца са повярвали. То имаме служители, нали, като моята по-братовчетка, нейния съпруг, всички. Мога да ти кажа, че по-голямата част от страната на майка ми са плод на баба ми. Това виж каква верига е. Това е едно дърво, което е пуснало корени и дава плод. Разбираш ли? Ето виж, Евангелието достигне до синът ми и до внука ми. Това, което Господ искаше да и е дал на баба ми, той го е дал поколения. Защото има едно такова слово в Библията, че той ще благослови тези, които ни търсят Господа 1000 поколения. Вау, това 1000 поколения. Дай Боже! Дай Боже! Аз също имам такива истории и също един ден по-добър. Миналата седмица, нали, по-миналата, брат Найден, бяхме в къщи с Гошо, когато взимахме разговора. И той се обърна и така ми каза: тебе кой ще интервюра? И аз му казах: държа да бъда човек, който ще ме познава. И аз също имам много истории, които да разказвам. Как придобихме Господа, какво направихме и как в момента аз съм плод на моята майка. Аз съм плод на нея. Тя чуе едно слово, може би, което тогава и до сега продължава да бъде тълкувано погрешно, но тя тогава го прие и каза: аз трябва да науча децата си, за да бъда спасен. Естествено. Тя придоби вяра в това и закърми децата си. Да. Виж, преди време, така, знаех, че ще дойде този ден, в който ще имам разговор с теб. Имам едно послание към теб и твой дом. Искам да ви благословя с нещо, в което доста дълго време така обмислях в себе си,
мислех и се молих и важно е да общуваме с Господа с молитва. Искам да ти кажа нещо. Бог воюва за вас. Така е. Днес, не защото не го знаех, а защото може би не исках така да го размишлявам, чух едно слово. Спрямо Господната, Коринската църква и така нататък. И искам да те попитам нещо. Кой има нужда от болница? Болния? Кой има нужда от църквата? Грешния? Които сме всички ние. Естествено. Искам да кажа на теб и твой дом. Бог воюва за вас. Така. Както си говорихме преди това, че нашето ромско общество издига не само пасторите, а и тяхните семейства като божества. Който е Това е грешен. грешно. Не означава, че ние като такива не можем да сбъркаме. Естествено. Няма безгрешен човек. Така си е. Един е имал, един ще си остане до свършека на този свят. Това е Христос. Но ви насърчавам нещо. Служете на Господа. Защото Бог воюва за вас. Бог държи на вас. Преброил е космите на главите ви. Естествено. Така. Дори когато водите минават пред вас. Дори когато ще надминат над вас. Защото Словото не казва, че няма да минават. Той казва, дори и там аз ще бъда с вас. Не спирайте да държите си ръцете нагоре към Господа. Защото от всяка една трудност, която ще довежда до утвърждаване на вашата вяра, Бог ще ви избавя. Ще избавя, ще избавя, ще избавя. И знай, че скоро време Бог работи нещо, дал е формата му, но скоро време ще даде и живот на това служение, което ще придобиш ти. Амин. И чрез това служение ще го придоби и твоя дом. И ще видиш чеда от чедата си. Амин. И от техните чеда. Това те благославям. Бъдете благословени в името на Господа. Надявам се, че чрез този разговор някой е бил докоснат и някой може да направи нещо добро за живота му. Добрината на Бог не винаги идва, когато трябва да бъдем изцелени от свръх болестта или каквото и да било. Добрината на Бог идва тогава, когато се доближаваме до Бог с любов. Бъдете благословени. Амин. Амин.